Здравейте, казвам се Александър Матев, на 23 години съм от град Варна. Завърших Висше военноморско училище и реших да избера офшора като опция за плаване. Смятам, че това може би е най-удачният вариант за мен. На борда, на който ме качиха, научих доста полезни неща за DP операционната система, които се използва във всяка един кораб, така че това може би е най-специфичното нещо, което съм научил. Друго е дисциплината, много е важна на кораба, тъй като ти отговаряш за целия екипаж, следователно трябва да си максимално отговорен. Може би най-трудното нещо за мен е да превъзмогна себе си, да осъзная, че в такава среда ти си отговорен за целия екипаж и трябва да имаш дисциплина, постоянство. И друго нещо ти е трудно да го приемеш като една пречка да продължиш напред. Успееш оттам, ще успееш с всички системи на кораба. Аз избрах Рем, тъй като когато разглеждах наличните фирми за стартиране на стаж, видях, че Рем имат доста голям набор от флотилия и то е разнообразно. Следователно ти можеш да си избереш къде да започнеш, а самия факт, че ти дадат възможност да стартираш още така ранна възраст е абсолютно супер. Така че не се бавете и направете вашия избор.